Какво щеше да кажеш, ако имаше възможност да говориш пред света за промяна? Бих казала, че искам да се премахне платеното обучение във висшето образование, за да имат възможност младите хора да се развиват в сферата, която искат. Бих казала да имат по-социален живот, нека всеки да промени света към нещо по-добро. Нека имат право на бъдеще, а не родителите им да избират това какво те искат да правят и това, което искат да реализират в своя живот. Че трябва всеки млад човек да прекара повече време навън сред природата и приятелите, отколкото вкъщи затворен пред компютъра. Бих призовала да се потрудят да има възможно най-добър стандарт за живот на всички. Да можем всички да живеем добре и всичко да бъде за нашето благо и да се съобразяват с нашите идеи. Бих казала, че всеки заслужава да има подслон, да бъде обичан и да има мир по света. Бих призовала всеки да намери доброто в себе си и да го даде на някой друг. Бих им дала здравословен и пълноценен начин на живот и бих казала, че добротата ще спаси света. Бих казала, че трябва да се промени отношението към останалите, към другите хора, към животните и околната среда.